2, 1, започваме. Представяме ни новият ни ръчно изработен шал на 2 куки в прекрасни есенни цветови тонове, показващи пълния ви потенциал. Този ръчно изработен шал със сигурност ще се впише в визията ви със своята индивидуалност. Никоя друга дама на света няма такава. Само и единствено ти. Звучи като страхотна възможност, нали? Ще ти кажа, че не само така звучи, а си е така. Всички наши шалове са изработени 100% на ръка, 100% българско производство и 100% индивидуално вписващи се в визията ти. Но, чакай, казах ли ти, че от днес започва черната седмица в Rouse Handmade Bags? Да, правилно чу. От 24 ноември до 30 ноември включително. Възползвай се